Давидов псалом. Господи, викам към Теб, побързай да дойдеш при мен, послушай гласа ми, когато викам към Теб. Молитвата ми нека възлезе пред Теб като тамян, повдигането на ръцете ми нека бъде като вечерна жертва. Господи, постави стража на устата ми, пази вратата на устните ми, да не наклониш сърцето ми към каквото и да е лошо нещо, за да върша нечестиви дела с хора, които беззаконстват, и не ме оставай да ям от вкусните им ястия. Нека ме удари праведният, това ще ми бъде благост, и нека ми изобличава, това ще бъде миро на главата ми. Главата ми нека не се откаже от него, защото още и сред злобата им аз ще се моля. Когато началниците им бъдат хвърлени по скалите, те ще чуят думите ми, защото са сладки. Костите ни са разпръснати при устието на гроба, както когато някой оре и цепи земята. Понеже очите ми са обърнати към Теб, Господи Йехова, понеже на Теб уповавам, не съсипвай живота ми. Опази ме от клопката, която ми поставиха, и от примките на беззаконниците. Нека паднат нечестивите в собствените си мрежи, докато аз премина невредим. Давидово поучение. Молитва, когато беше в пещерата. С гласа си викам към Господа, с гласа си на Господа се моля. Изливам пред Него плача си, скръпта си изявявам пред Него. Когато духът ми изнемогваше в мен, тогава Ти знаеше пътя ми. Примка скроиха за мен на пътя, по който ходех. Погледни надясно ми и виж, че никой не иска да знае за мен. Избавление няма вече за мен. Никой не се грижи за живота ми. Към Теб, Господи, извиках. Казах, Ти си мое прибежище, дял мой в земята на живите. Внимавай към вика ми, защото съм много унижен. Избави ме от преследвачите ми, защото са по-силни от мен. Изведи от тъмницата душата ми, за да слави името Ти. Праведните ще се съберат около мен, защото ще постъпва щедро към мен. Давидов псалом. Господи, послушай молитвата ми, дай ухо на молбите ми, отговори ми според верността си и според правдата си, и не влизай в съд със слугата си, защото пред Теб няма да се оправдае нито един жив човек, защото неприятелят подгони душата ми, ударил земята живота ми, сложил ме да живея в тъмни места, както онези, които са отдавна умрели. Затова духът ми до дъно изнемогва в мен, сърцето ми е съвсем осамотено. Спомням си миналите дни, размишлявам за всички Твои дела, получавам се от творенията на ръцете Ти, протягам ръцете си към Теб. Душата ми жадува за Теб, като безводна земя. Скоро ме послушай, Господи, духът ми чезне, не скривай лицето си от мен, да не би да заприличам на онези, които слизат в рова. Дай ми да чуя рано гласа на милосърдието Ти, защото на Теб уповавам. Дай ми да зная пътя, по който трябва да ходя, защото към Теб издигам душата си. Избави ме, Господи, от неприятелите ми. Към Теб прибягвам, за да ме скриеш. Научи ме да изпълнявам волята Ти, защото Ти си мой Бог. Благият Твой дух нека ме води в земята на правдата. Господи, съживи ме заради името Си, според правдата Си изведи душата ми от утеснение, и според милосърдието Си унищожи неприятелите ми и погуби всички, които притесняват душата ми, защото аз съм Твой слуга. Давидов псалом. Благословен да бъде Господ, моята канара, който учи ръцете ми да воюват, пръстите ми да се бият, който ми показва милосърдие, който е моята крепост, високата ми кула и моят избавител, щитът мой и онзи, на когото уповавам, който покорява хората ми под мен. Господи, какво е човек, за да обръщаш внимание на него, син човешки, за да го зачиташ? Човек прилича на лъх, дните му са като сянка, която преминава. Господи, приклони небесата си и слез, допри се до планините и те ще задимят. Стреляй със светкавица, за да ги разпръснеш. Хвърли стрелите си, за да ги поразиш. Протегни ръката си отгоре, избави ме и ме извади от големи води, от ръката на чужденците, чието уста говорят суета и чиято десница в клетва е десница на лъжа.
Боже, с нова песен ще те възпея, с десетострунен псалтир ще пея хваления на Теб, който даваш избавление на царете и който спасяваш слугата си Давид от смъртоносен меч. Избави ме и ме изтръгни от ръката на чужденците, чиито уста говорят суета и чиято десница в клетва е десница на лъжа. Когато нашите синове в младостта си бъдат като пораснали филизи и нашите дъщери като краягълни камъни, издялани за украшение на дворци, когато житниците ни бъдат пълни, доставящи всякакъв вид храна, и овцете ни се умножават с хиляди и десетки хиляди по полетата ни, когато воловете ни бъдат добре натоварени, когато няма нито нахлуване навътре, нито налитане навън, нито вик по нашите улици, тогава блазен онзи народ, който е в такова състояние, блажен онзи народ, на когото Господ е Бог. Давидово хваление на еврейски език, азбучен псалом. Ще те превъзнасям, Боже мой, царю мой, и ще благославям Твоето име от века и до века. Всеки ден ще те благославям и ще хваля Твоето име от века и до века. Велик е Господ и достоен за хваление, и величието му е неизследимо. Едно поколение ще хвали делата ти на друго и ще разказват за Твоето могъщество. Ще размишлявам за славното величие на Твоето достоинство и за Твоите чудесни дела. И когато хората говорят за мощта на Твоите страшни дела, то и аз ще разказвам за Твоето величие, ще разгласяват спомена на Твоята голяма благост и ще възпяват Твоята правда. Благодатен и жалостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Благ е Господ към всички и благите му милости са върху всичките му творения. Всички Твои творения ще те хвалят, Господи, и Твоите свети ще те благославят, ще говорят за славата на царството ти и ще разказват за Твоето могъщество, за да изявят на човешките синове мощните му дела и славното величие на неговото царство. Твоето царство е вечно и властта ти трае през всички родове. Господ подкрепя всички падащи и изправя всички прегърбени. Очите на всички гледат към Теб, и Ти им даваш храна на време. Отваряш ръката си и удовлетворяваш желанието на всичко живо. Праведен е Господ във всичките си пътища и благодатен във всички свои дела. Господ е близо до всички, които го призовават, до всички, които с истина го призовават. Изпълнява желанието на тези, които се боят от Него. Слуша вика им и ги избавя. Господ пази всички, които го обичат, а ще изтреби всички нечестиви. Устата ми ще изговарят хваление на Господа и всяко творение нека благославя Неговото свято име от сега и до века. Думите на Якеевия син Агур, масовия цар, които той изговори. Изморих се, о Боже, изморих се, о Боже, изтощих се, защото съм по-несмислен от когото и да било човек и нямам човешки разум, понеже не научих мъдрост, нито имам знание за всесветия. Кой се е възкачил на небето и слязал? Кой е събрал вятъра в шепите си? Кой е вързал водите в дрехата си? Кой е утвърдил всички земни краища? Как е името му и как е името на сина му? Кажи, ако го знаеш. Всяко слово Божие е опитано. Той е щит на тези, които уповават на него. Не прибавяй към неговите думи, да не би да ти изобличи и се окажеш лъжец. Две неща моля от теб, не ми ги отказвай преди да умра. Отдалечи от мен измамата и лъжата. Не ми давай нито сиромашия, нито богатство. Храни ме с хляба, който ми се пада. Да не би да се преситя и се отрека от теб и да кажа, кой е Господ? Или да не би да осиромашея, за да открадна и да употребя скверно името на моя Бог. Не одумвай слуга пред господаря му, да не би да те закълне и ти да се окажеш виновен. Има поколение, което кълне баща си и не благославя майка си. Има поколение, което е чисто пред своите си очи, обаче не е измито от нечистотата си. Има поколение, колко високо са очите им и колко са надигнати клепачите им. Има поколение, чието зъби са мечове и челюстта му ножове,
за да изпояжда от земята сиромасите и немотните сред хората. Пиявицата има две дъщери, които викат «Дай, дай!» Три неща има, които са ненаситни, дори четири, които не казват «Стига!» Адът и неплодната отроба, земята, която не се насища с вода, и огънят, който не казва «Стига!» Окото, което се присмива на баща си и презира покорност към майка си, гарвани от долината ще го изкълват и орлови пилци ще го изядат. Три неща има, които са непостижими за мен, дори четири, които не разбирам. Следите на орел по въздуха, следите на змия върху канара, следите на кораб сред морето и следите на мъж при девица. Такъв е пътят и на жена прелюбодейка. Яде, бърше си устата и казва: «Не съм извършила беззаконие». Поради три неща се тресе земята. Да, поради четири тя не може да търпи. Поради слуга, когато стане цар, и безумен, когато се насити с хляб. Поради омразна жена, когато се омъжи, и слугиня, която измества господарката си. Четири неща има на земята, които са малки, но са извънредно мъдри. Мравките, които не са силен народ, но лете приготвят храната си. Дивите зайци, които са слаб народ, но поставят жилищата си на канара. Скакалците, които нямат цар, но излизат всички по дружини. И гущерът, който може да хванеш в ръка, но пак се среща в царските палати. Три неща има, които вървят величествено, дори четири, които ходят с благородство. Лъвът, който е най-силен от животните и не се спира пред никого, стегнатият през корема кон, козелът и царят, против когото не може да се въстава. Ако си постъпил безумно, като си се надигнал, или ако си намислил зло, сложи ръка на устата си, защото както като се бие мляко, се изважда масло, и като се блъсне носът, потича кръв, така и като се подбужда гняв, произлиза свада.